Господин Димов, в начало на подготовката предстои може би най-трудния полусезон в историята на Созопол. С какви надежди започвате? Ами да, сами сме си виновни за това нещо. Наистина предстои ни най-тежкия за мен полусезон с най-много работа, която трябва да свършим, да се подготвим добре, за да може да наистина да излезем от тази трудна ситуация за клуба, в която попаднахме. Аз си пожелах на футболистите да са здрави, защото наистина ще ни предстои доста работа трудна в рамките на 40 дена, тъй като първият ни двубой е на 11 февруари. Първенството чука на вратата, нямаме много време и се надявам матч след матч, тренировка след тренировка да ни изведе от тази позиция, която сме в момента и да отидем там по принцип, където ни е мястото на този клуб. Вярвате ли, че тази мисия е осъществена? Аз ако не вярвам, няма да работя в този отбор. Няма да имам такива очаквания. Вярвам, че можем да се справим. Може би ни трябва много малко, което ние се знаем какво трябва да направим. Както във всяко едно естество, както в подсигуряването на финансите на клуба, подсигуряването на футболистите в селекцията и в крайна сметка най-важно е работата тук на зеления терен, свършено от тренерския екип и футболистите. До момента обявихте няколко нови добре познати имена, опитни футболисти. На каква степен е завършена селекцията на Созопол? Като знаем, то е малко клише, но това е отворен процес до края на феврари. Имаме възможност да привличаме футболисти, да работим как в двете посоки. И привличане, и разделяне с някои от футболистите. Да, привлякахме. В момента са 4 футболисти нови, които започнаха. Тоест, те са 5, но 4 футболисти, с които договор имаме с тримата. Живко Петков, Емануил Манев и Окпаначи. От днес сме поканили, след като изгледахме доста видео с старши треньора и преценката е да поканим един белгийски футболист, който играе в Германия. Той се казва Гион Тири, полузащитник. Играе в Хесен Лигата на Германия. Юношо е на Шарлеруа от Белгия. Ще преценим в рамките на 10 на дни. Аз се надявам той да ни свърши работа, но не трябва да правим грешки. Както и сме поканили един млад футболист от школата от днес да започне с нас, роден 2006-та, Мирослав Тенев. И работиме доста усърдно по селекцията. Така че знаете, че и се разделихме с няколко футболисти. Те са 5 на брой в момента. Предстои най-вероятно утре да се разделим с още един футболист. Разделихме се с Тамен Бояджиев, Тодор Петков, да се сета само за момент. Мисля, че Стамен Бойчев, Тодор Петков, Петър Вуцов, Томал Шагелов, Кристиян Парашкелов. Да, 5 са и утре най-вероятно ще се разделим с още един футболист по взаимно съгласие. Като се надявам да привлечем и още един футболист. Но това е, виждате, че се разделяме с добри футболисти, но футболисти, които не успяхме да и ние да развием и те да помогнат на отбора според нашето мнение. Кметът на Созопол съобщи една добра новина, че най-вероятно ще бъдат вдигнати парите към футболния клуб. Търсят също така и спонсори. Това означава ли вече малко по-стабилни във финансово отношение дни за Созопол? Аз мисля, че това бяха най-трудните месеци за клуба. Най-трудните. От всяко естество, дори и от финансово. Никога не сме имали толкова големи затруднения. Правили сме всичко възможно да бъдем коректни и да изплащаме това, което е заработено от футболистите, от контрагентите,
но малко не ни достигаше да бъдем точно изрядни, но мисля, че това беше най-трудният период от време. От тук нататък аз съм обнадежден след разговорите с хората, от които зависи финансово състояние на клуба. Запознат съм горе-долу и с парите, постъпленията по спонсорски договори и други такива, които очакваме. И мисля, че сигурно ще ни бъде трудно, но няма да бъде така, както до момента. Благодаря и успех!